Здравейте на всички! Добър вечер! Радвам се, че отново сме заедно в този ден, в този час, за да обсъдим, разбира се, интересни и полезни неща. Днес така ще засегнем една доста интересна, нашумяла тема, нещо, което засяга голяма част от хората. Как да се справим с разширените вени през лятото? Казвам се Ваня Баракова. За тези от вас, които не ме познават, аз съм част от LR и от Inspire вече от 2 години и половина. С гордост и с щастие използвам продуктите на компанията и наистина съм щастлива от факта, че започнах и аз самата да се грижа по-осъзнато за здравето си и за това на семейството ми. Здравето всъщност е най-важното нещо. Малко така сякаш хората все още не са насочени превантивно, но това е и нашата основна цел, да мислим превантивно, хората да имат такава нагласа, за да може да бъдат по-здрави, разбира се. Днес ще ви дам няколко съвета, за да се справите с разширените вени. Ще ви покажа и разкажа за продуктите от нашата компания, които могат да са ви от полза в това отношение. Останете и ще чуете. Често срещано явление ли са всъщност разширените вени? Отговорът на този въпрос е да, както и започнах. 1/3 от населението, така е изчислено, такива изследвания са направени, че всъщност 1/3 от населението страда от това явление. То по-често се среща при жените. В миналото може да се каже, че се е възприемало, че е по-често срещано и при възрастните хора, но напоследък така и при младежите има такова явление. Просто се оказва, че възрастовата група между 20 и 25 години е податлива на разширени вени. Лятото е тук, то носи топлите лъчи със себе си. Всички хора са настроени за почивки, за море, ваканция и така нататък, но слънчевите лъчи не винаги са приятни и дружелюбни към нашите крака в случая, тъй като горещината разширява кръвоносните съдове, това забавя циркулацията на кръвта и вследствие се появяват редица, така да се каже, симптоми, неприятни неща, като например оттичане на краката и глезените, болки, даже през нощта може по някакъв начин да се стигне до мускулни крампи, така че е много важно наистина през лятото и преди това да се грижим добре за кръвоносната си система и да нямаме разширени вени. За да се вземат правилни мерки, разбира се, всички специалисти са единодушни, просто трябва да се знае същността на заболяването разширени вени и знаейки всъщност какво точно представлява той, от какво се отключва, вероятността за справяне с него е много по-голяма. Затова първо искам да обърна внимание на какво всъщност са разширените вени, какво представляват те, факторите, които повишават риска от появата им и оплаквания, които могат да възникнат. Вените, това са кръвоносни съдове. Те пренасят кръвта от тъканите на тялото до сърцето. Всички знаем и как работи гравитацията. Тя постоянно ни придърпва надолу. В същото време пък кръвта, която протича в вените в областта на краката, трябва да намери своя път нагоре към сърцето. Това, разбира се, така повишава налягането в вените, с годините те изтъняват самите стени и това връща кръвта назад. Не знам дали си го представихте, тук на снимката може да видите долу вляво как са нормално работещите вени и как са разширените вени. Вижте разширените колко са нагънати. Това е следствие на изтъняването на стените. Вените се раздуват, така могат трайно да се разширят, нагъват се, просто те се опитват да се вместят в нормалното пространство. Тук е важно да спомена и венозните клапи, чиято функция е всъщност да изтласкват кръвта към сърцето и не я оставят да се стича обратно надолу. Те са направени от съединителна тъкан, затова здравината на съединителната тъкан е много важна. До какви
какви фактори всъщност могат да повишат риска от появата на разширени вени? На първо място ще обърна внимание на наследствеността. Разбира се, разширените вени често са наследен проблем. Ако някой във вашето семейство, майки, баби и така нататък има такъв проблем, препоръчително е да вземете превантивни мерки още на най-ранна възраст. Аз съм пример за това нещо, но накрая ще ви споделя малко повече. Просто с правилния начин на живот е напълно възможно да се избегнат разширените вени и да се подобри общото здраве. Друг фактор е пола. Споменах ви, че при жените е по-често срещано явление. Причината заради това, разбира се, е хормонална. Особено в периода на засилена активност, по време на бременност или менопауза, жените имат способността така да отпускат допълнително венозните стени и това възпрепятства нормалната им работа. Бременност в този период се наблюдава и напълняване, хормонални изменения, има отново количеството кръв в женския организъм се повишава и така се образуват разширени вени. Възрастта също е фактор. Както споменах, при по-възрастните хора по-често срещано явление, защото с възрастта кръвоносните стени изтъняват, загубват своята еластичност и това пак води до забавяне на кръвообращението, на норменото тегло и затлъстяването. Просто в такива ситуации способността на вените да изтласкват кръвта към сърцето, разбира се, отслабва. Също така при затлъстяване се натрупва обем подкожни мазнини и той покрива реално разширените вени. И така малко по-трудно може да се забележи всъщност, че има някакъв проблем. И хората неглижират проблема, мислят си, че е от уморяемост, но не. Това е от наднорменото тегло. Липса на движение, основният фактор, когато има обездвижване, когато се прекарва часове в седнало положение, дълго стоене, без да се движи, отново се влошава кръвообращението. Оплакванията, които възникват при разширените вени, са оголемени, деформирани вени, видими върху краката, могат да се появят болки и тежести в краката, да се поддуват стъпалата, глезените и самите крака, да има пулсиране, спазми, сърбеж по кожата дори, особено по долната част и по глезена. Може и да се промени цвета на кожата в областта около разширените вени. Добре е да знаем, че тези симптоми и оплаквания, които изброих, се проявяват и изострят вечер и до сутринта отшумяват и отново това става причина хората да си мислят и да го отдават просто на работния ден, който е минал, на уморяемост. Но не, трябва да се погрижим, трябва да вземем навременни мерки, те са изключително важни. Ще ви покажа вече кои са подходящите хранителни добавки от нашата компания, които могат да ви помогнат да се справите с разширените вени. На първо място, разбира се, слагам алоe вера гелът за пиене. Със сигурност ще ви кажа малко повече неща за него, както и за пробаланса, както и за МСМ гела, който е за външно нанасяне и спреят за спешна помощ. Други неща, които могат да се употребяват, са супер омега капсули за сърдечното здраве и гел концентрата. Започвам с специалистът за кръвоносната система, много любим на всички, алоe вера гел за пиене с коприва. Това е един наистина невероятен продукт. Той просто ни помага да прочистим кръвоносните съдове и по този начин всъщност удължаваме живота си, като тук имаме 90% гел от листата на алоe вера и 7% мед и екстракт от коприва. Ще обърна внимание именно на съчетанието между алоe вера и коприва, защото и двете всъщност растения имат изключително така силни свойства. Копривата е много богата на микроелементи, особено на желязо. Това я прави подходяща за хора, които имат ниско съдържание на желязо в кръвта и проблеми с щитовидната жлеза. Освен това, в копривата има високо наличие на силици. Той действа страхотно върху съединителната тъкан, помага за запазване на еластичността на кръвоносните съдове и възпрепятства, така да се каже, запушването на артериите.
Силицият, освен всичко друго, и копривата, и съчетанието с алоето са много важни за имунитета. Уникалното в случая е, че успява по някакъв начин да улови различните бактерии, вируси, които така се разхождат в нашия организъм и да ги изведе извън него. Гелът за пиене с коприва е много подходящ за хора с високи нива на холестерол. Много добре действа дори на черния дроб, действа детоксикиращо на стомаха, на бъбреците. Много полезно действие има и върху костите и особено положително влияние оказа върху хората с късливи вени, капиляри и такива, които са предразположени към разширените вени, тъй като повтарям го много пъти, но много добре прочиства кръвоносната ни система. Гелът е подходящ и за хора с сърдечно-съдови заболявания, отново поради същата причина, защото много добре прочистват запушените кръвоносни съдове. Всъщност, представете си тръби, които са пълни с ръжда и когато се повишава налягането, самата вода, самият вкус на водата се разваля, нали, повишава се налягането, надува се, същото и при вените. Когато не си прочиствате кръвоносните съдове, с времето са се натрупали някакви шлаки, просто на кръвта и е по-трудно да се стича и да върши своята функция, така да се каже. Гелът за пиене с коприва е подходящ за хора на всяка една възраст и особено за такива след 40 годишна. Следващият продукт, който взема отношение към разширените вени, това е пробаланса. Защо? Защото когато имаме повишена киселинност, всъщност това става причина за развиване на разширени вени. И човешкият организъм просто трябва редовно да приема минерали и микроелементи, за да има нормално pH. Тук имаме алкални минерали, които балансират чудесно киселините и основните субстанции в организма. Имаме калци, натрий, калий, магнезий, мед, хром, молибден. Това подобрява алкализирането на тялото. И при разширени вени всъщност е много важно да се приемат храни, които са богати на магнезий и калий. Тук може да си ги снабдите, като това помага да се предпазим от мускулни крампи и се подобрява кръвопотока отново. Като цяло нарушеният алкално-киселинен баланс се отразява на всеки един орган в тялото ни и клетки в тялото ни, и за да сме здрави и енергични, просто трябва да си създадем една по-алкална, богата на кислород среда в тялото. Следващото нещо, което може да нанасяте външно като превенция за разширените вени, това са спреят за спешна помощ и МСМ гела, като тук функцията на спрея е да подготви кожата за максималното абсорбиране на полезните съставки от следващия продукт, който се нанася, в случая МСМ-а. Спрея за спешна помощ може да се използва и при много други ситуации. Той съдържа 83% алоe, екстракти от 12 билки, има силно противовъзпалително действие, антимикробно, регенериращо, служи за охлаждане, за успокояване и така образува един защитен филм върху кожата. Облегчава сърбежа. Споменах ви, че едно от оплакванията, които може да се усети при разширени вени, е именно сърбеж. Също така при хемороиди. Няма да навлизам в тази тема, но всъщност разширените вени са фактора, който образува и хемороидите. Гелът има т.е. спреят има и кръвоспиращо действие. Наистина много приложения. След като нанесете от спрея, пак казвам, нанасяте МСМ гела, може да държите и двата продукта в хладилник, за да засилят така охлаждащия ефект. МСМ-а, то е с 60% алоe вера, има едно специално сярно съединение, има листа от мечо грозде, екстракт от върбова кора и цялото това съчетание всъщност помага за успокояването на болките в костите, в мускулите, в ставите. МСМ е подходящ при главоболие, може внимателно да масажирате слепоочията и така има облегчаващ и релаксиращ ефект. МСМ гела за външно нанасене подобрява кръвоснабдяването, като увлажнява тъканите в дълбочина, т.е. стимулира растежа и развитието на здрави и нови клетки.
Гелът е с противовъзпалително действие, спира болковите импулси преди те да са стигнали до мозъка, т.е. изпращат се сигнали на мозъка, че в тялото всичко си е наред и просто осигурява така на кожата богата гама от незаменими хранителни съставки. Това го прави даже и чудесно средство против стрии по корема, по бедрата. Наистина показвам ви така и странични действия на тези продукти. По отношение на разширените вени действа укрепващо на кожата и прониква дълбоко. Освен МСМ гела, за външно нанасяне може да използвате и гел концентрата. Може да направите компрес на засегнатите части, където има разширени вени. Гел концентрата също може да го държите в хладилник, да е още по-охладен. Вечер преди лягане нанасяте на участъците и действа през нощта. Преди това, разбира се, отново може да нанесете от спрея, защото той ще отвори, така да се каже, порите и максимално гел концентрата ще се впие в кожата. Гел концентрата е с 90% чисто алоe вера гел и много дълбоко хидратира кожата. Директно може да се нанася върху рани, всякакви изгаряния. Като цяло наистина е изключителен. Следващото нещо, което може да включите в програмата си за превенция за разширените вени, това са супер омега капсулите или супер омега 3 масни киселини. Това е продукт, който е за здравето на сърцето и мозъка. Особено препоръчителен е за хора, които искат да се погрижат за сърцето и сърдечно-съдовата си система, тъй като намалява риска от сърдечно-съдови заболявания. Много е важно да приемаме определено количество мазнини, като ненаситените са особено полезни. Те обаче не могат самостоятелно да се произвеждат в нашия организъм и затова трябва да се приемат с храната. Тук в супер омега капсулите имаме две много важни киселини, които са в супер голямо количество в сравнение с обичайните подобни продукти на пазара и наистина имат много ценен принос за здравето на сърцето. Освен всичко това, супер омега 3 масните киселини помагат за намаляването на болката при възпаления, подобряват и зрението при стареенето на организма. Много са подходящи и за бременни. Споменах ви, че при бременност има предразположение за разширяване на вените. С супер омега 3 масни киселини се регулират и нормалните нива на холестерол в кръвта и да, помагат да се намали кръвното налягане. Нещо интересно, на което искам да обърна внимание, което също може да използвате при разширени вени, това са етеричните масла. Лично аз все повече и повече започвам да преоткривам техните въздействия върху организма. Всъщност с етеричните масла може да масажирате засегнатите зони, за да се подобри циркулацията на самата кръв и на кръвообращението, като масажа трябва да се извършва от долу нагоре с много леки движения, без да натискате и кръгови движения. Просто отгоре надолу. Може да си правите масажи предимно вечер, защото тогава етеричните масла действат най-ефективно. Задължително ги комбинирайте с базово масло. Елар предлага базово масло бадемово. Какви масла може да използвате в случая? Лимоново, от мента и от лавандула. Етеричното масло от лимон, то се отличава със своето съдостягащо действие и в комбинацията с ментата се получава едно чудесно, успокояващо, охлаждащо, отпускащо действие. Нанасяте го на зоната, където има разширени вени или по целите крака, защото това всъщност помага за справяне с тежестта в краката. И плюса тук е, че може да се справите с тревожните и нервни състояния. Етеричното масло от лавандула също е много популярно. То също помага за справяне с симптоми на разширени вени. Доказано е, че помага за намаляване на болката и отново доказано е, че етеричното масло въздейства върху мозъка ни и сигналите, които се изпращат до него, че няма болка. Може да си правите масажи веднъж, 2 пъти дневно, както споменах вече, може да е вечерта.
Също компреси може да си правите с етерични масла. Намокрите една кърпа, слагате няколко капки от маслата, вдигате си краката и слагате кърпата върху краката. Така стоите около 15 минутки. Също това може да го правите по 2-3 пъти на ден. Хубаво е да си правите и вана, отпускаща с етеричните масла, или ваничка само на краката, като отново е така с по-хладка вода, или пък може да ги редувате хладка и студена. Един бърз бленд за разширени вени в 10 мл ролон. Слагате 10 капки лавандула, 10 лимон и 10 мента. Допълвате с базово масло и нанасяте по 2 пъти на ден на засегнатите зони. Имайте предвид, между другото, че маслата проникват много дълбоко в кожата и стимулират производството на колаген, а това е от съществено значение за еластични, гъвкави вени. Просто трябва да изберете 100% етерични масла, каквито предлага ЕЛАР, защото други могат да причинят така неочаквани проблеми. Разбира се, искам да ви дам няколко съвета за справяне с разширените вени през лятото. Преди това ще ви покажа споделяни резултати на хора, които са използвали от продуктите на ЕЛАР при това явление. Снимките съм ги взела от интернет пространството, от чуждестранни групи на ЕЛАР. На първата снимка в ляво може да видите, тук е използван гелът за пиене с коприва, спреят за спешна помощ и МСМ гела. Тук може да видите и как е приложен също пробаланса. Наистина доста добре се вижда на снимката разликата и най-отдолу на снимката е използван и супер омега, както и гел концентрата. Какви насоки мога да ви дам? По принцип, пак започнах с това, пак ще го кажа, много е важно превантивно да мислим за здравето си. Тези хранителни добавки, като цяло продуктите, които ви показах, не очаквайте за ден, за два да минат нещата, за седмица или две. Не, необходимо си е наистина дълготрайно използване, дългосрочно по-точно. Гела за пиене може да се пие целогодишно. От останалите продукти, пробаланса, супер омегата, може да приемате примерно курс по 4 месеца, после почивка, после отново. Но наистина трябва да се постараете и да бъдете сериозни в това отношение, за да има резултат. А не очаквайте също, че като приемате добавките и водите абсолютно нездравословен начин на живот, не се движите изобщо, не приемате вода, че нещата ще се получат. Не, наистина трябва си упоритост и постоянство. Не стойте дълго в една и съща полза. Много хора вече работят седнали, работят даже повече в къщи, а това влошава кръвообращението, особено така в долната част. Опитвайте се, докато сте на работното си място, просто да раздвижвате краката и на всеки час за седяване опитвайте се да ставате за по 2-3 минутки, да си правите разходка. Движете се абсолютно всеки ден, бъдете физически активни, защото това подобрява кръвообращението. Спортове, които са подходящи, са плуването, колоезденето и просто ходенето пеша. Може да избягвате спортове като тенис, защото това е свързано с резки движения, бързи, натоварващи, волейбол по същият начин. Но да, движението е злато. Повдигайте краката си високо винаги, когато можете. Разбира се, на работното си място, ако прецените, има как, може да сложите под бюрото стол или табуретка, за да може от време на време да повдигате краката. Избягвайте да ги кръстосвате. Ако нямате възможност на работното място да правите тези неща, като се приберете вечер в къщи, вдигайте краката по-нависоко за няколко минутки, защото това ще облегчи притока и ще подобри кръвообращението отново. Ако имате излишни килограми, свалете ги, просто се пазете от напълняване и колкото повече тежите, толкова повече килограми носят краката. Това съответно натоварва и вените. Всеки един свален килограм облегчава натоварването и подобрява състоянието.
Обличайте се удобно и се обувайте удобно, т.е. не носете прекалено стегнати дрехи, дънки. Като седнете с някакви стегнати дънки, те допълнително обтягат на коляното и бързо там може да видите признаци на варикозни вени. При обувките по подобен начин не носете прекалено високи токчета, ток и така постелка 3-5 см, стелка по-точно е добър вариант. Може да си правите хидротерапия в къщи. Това означава да редувате топло със студена вода, такива душове, не твърде гореща, не твърде ледена. Сутрин, вечер може да го правите това нещо, просто си отделете време. Избягвайте горещото. Сезона е свързан с почивки на морето, на плажа, дори в планината, всякакви горещини. Просто избягвайте да стоите на слънце, да кажем между 10 часа и 3 след обяд. Ако сте на морето, на всеки 30 минути, на които сте стояли на слънцето, просто се изкъпете в морето, за да охладите тялото, така нали, да се понижи общата телесна температура. Друго нещо, което може да направите докато сте на морето е, влизайки във водата, да потичвате вътре, малко по-надълбоко ще влезете, но тичате във водата, това така е вид спорт. През зимата ще спомена и нея, но избягвайте да се доближавате до парно, печки, радиатори и така нататък, защото това отново ще обостри проблема. Може да носите и компресивни чорапи, ако сте генетично предразположени. В семейството ви има хора с това срещано явление, просто по-отрано помислете и за този вариант. Важно е правилното хранене, приемането на много вода и течности и нещата ще бъдат наред, заедно и с хранителните добавки, които ще ви помогнат така да преодолеете това явление. Ако питате дали може да отидем на море с разширени вени, просто ще ви кажа да, категорично да. Това не е причина да пропуснем любима морска ваканция, нито естетически трябва да се притесняваме, просто трябва да се погрижим за здравето си. Когато премахнем част от вредните си навици и постепенно всички, когато вземаме навременни мерки срещу разширените вени, всъщност сме в състояние да облегчим много по-бързо проблема. Така че не се притеснявайте от нищо, поемете отговорност за здравето си, ние ви даваме насоки и бъдете радостни и щастливи от всичко, което правите. Мислете превантивно и бъдете здрави. Това е информацията, която исках да ви споделя. Много благодаря, че бяхте с мен. Преди да ви дам думата, ако имате някакви въпроси или искате нещо да споделите, аз самата ще споделя, така да се каже, за опита си при разширени вени. Наистина в моето семейство всички са предразположени и от страната на майка ми, от тази на баща ми има жени с такова заболяване. Аз също съм предразположена към разширени вени. Много се радвам, че станах част от ЕОАР, малко повече така да осъзнато да започна да се грижа за това нещо. Съвсем набързо аз установих, че имам такъв проблем, когато бях на разходка в планината с мои съученици, ходех пред тях и те в един момент ми казаха: Ванче, какво ти става на краката? И аз си погледнах краката от коляното надолу, че целите бяха станали на буци, на топчета. От силно напрежение. Тогава се замислих наистина, че аз по-навреме трябва да си взема мерки, а не да чакам да стана на 40, 50, 60 години, за да помисля. Наскоро така отново забелязах при себе си някои неща относно веничките, подотини и започнах много старателно да използвам гела с коприва. Преди това пиех гела с мед. Приемам вече от около 4 месеца гела с коприва и най-редовно си нанасям от МСМ гела и спрея преди това. Искам да ви кажа, че наистина има резултат. Пак отбелязвам, при мен не е все още обострено, може би успявам да го задържа, но определено постоянството играе ключова роля. Освен това, гледам да се движа абсолютно всеки ден. 10 000 крачки са задължителния минимум. Когато седя вкъщи и работя главно седнала, гледам да ставам. Наистина обръщам си внимание, съветвам ви и вие да го направите.
Това е като цяло опита, споделен от мен. Ще спра споделянето на екрана. Ще се радвам, ако имате някакви въпроси или искате вие самите да споделите, да го направите. Сега ще ви позволя и микрофоните да включвате. Мисля, че е готово. Някой, ако иска да каже нещо, да сподели и да попита, сега е момента. Аз искам, Ванче, да споделя. Здравейте на всички. Аз имам много малък опит с такъв проблем, но още когато започнах с LR преди 11 години, аз също имах на десния крак, сега не знам дали беше разширена вена или пък някакъв капиляр, но усещах болка, защото преди това работих прав и усещах болка в прасеца долу. И аз не познавах продуктите още като стартирах, естествено нямах никакъв опит с тях. Попитах дали има някакъв продукт, чрез който аз мога да повлияя състоянието си. Не беше също така много сериозно, нали, имам предвид, но си усещах болката и тогава ми препоръчаха MSM гела. Аз алоe вера с коприва така иначе си го пиех, но когато започнах да си мажа, тогава се спомня сутрин и вечер, ако успеех и през деня, но сутрин и вечер задължително си мажех прасет с алоe вера, MSM гела и ефекта наистина беше супер. И от тогава, между другото, няма проблем. Така че това е моят много скромен опит в тая посока. И между другото, Тео, ти тренираш тенис, а това е спорт, така да се каже, враг номер 1 на разширените вени, така че със сигурност превенцията, която правиш с гела с коприва, MSM-а, ти помага да няма със сигурност. Със сигурност, така че за да си продължавам да се спортувам, трябва и да се грижа за здравето си. Така е. Благодаря ти още веднъж за чудесния вебинар. И аз благодаря. Някой друг, ако иска да се включи? Ако няма, ще ви споделя само набързо така едно споделяне от нашият лидер Светла Ангузова. Тя днес празнува, но вчера успяхме да се чуем, да заснемем едно видео, в което тя споделя опита си с продуктите при разширените вени в нейното семейство. Ще си споделя отново екрана, ще ви пусна видеото. Само ако някой може да ми даде знак, че се вижда и че се чува. Ами за чуване не се чува, може би не си го стартирала. Да, сега. Не. Не се ли чува? Не се чува. Добре, може би има някакъв проблем с компютъра. Нищо, аз ще ви пусна видеото в нашата група и в чатовете ще имате достъп до него. Общо взето споделя опита си със семейство, но ще видите сами. Много ви благодаря на всички, които бяхте заедно с мен днес. Надявам се информацията, която чухте, да ви беше полезна, да предадете нататък и отново ви подтиквам към това. Мислете превантивно и бъдете здрави. Лека и спокойна вечер на всички!